Здравейте, фенове на Music Space TV, аз съм Жени Алексиева, а до мен са част от група Силует. Здравейте! Здрасти! Share Your Love вече има видеоклип, разкажете ни повече за него. Точно така, на 29 ноември направихме представяне на нашия втори видеоклип към песента Share Your Love, тя от предстоящия втори албум на групата. Клипа се получи много натурален, много морски, много близък до нашата същност. Мисля, че се хареса на всички, които го видях. Аз като го гледах, така някаква носталгия по лятото ме обзе. Вас какви емоции ви предизвикаха да го направите такъв? Този клип беше заснет в края на лятото. И се надявам, че сме съхранили духа на лятото в този клип и ще може да си го гледаме не само ние, нали, хората през цялата година, цялата зима и да се настроиме за следващото лято с позитивни емоции, послания, музикални и текстови. Share Your Love, се казва парчето все пак. Така че надявам се на всички така да им действа. А докъде стигна работата по новия албум? Почти сме го завършили. Знам, че обещаваме много отдавна на нашите почитатели, но наистина сме към финала. Дозаписваме последните две песни, които ще влязат в албума и се надяваме много скоро той да излезе. Надяваме се до средата на... Не, по-добре да не правя прогнози. Пожелаваме си скоро това да е факт. Колко песни има в албума? Албума ще съдържа около 10 парчета. Все още не са уточнени. Може би някои ще отпаднат. И така. Стандартен, общо взето, стандартна дължина за албум. И така, доста концептуален ще бъде албума. С изразени прогресив елементи. Доста дълги композиции. Но и все пак и парчета като Share Your Love, което е едно така доста радиофонично парче. Надявам се да поженим успех с него. Годината почти отмина. С какво ще изпратите тази година и с каква емоция посрещате следващата? Така фатална 2012-та. Не сме фаталисти, не сме суеверни. Мисля, че сме по принцип позитивни хора, изредени с позитивна енергия, приятни емоции. С приятни емоции изпращаме винаги. Си мисля, че това, което предстои, е нещо по-добро и вярваме в това. Надявам се да продължаваме да пишем хубави песни и да продължаваме да споделяме любовта на нашите фенове за напред. Какво ви вдъхновява? Много неща. Всякакви силни емоции, преживявания, моменти, красиви пейзажи, картини, отношения между хора. Всичко е една огромна смесица от чувства, която по някакъв начин се отпечатва в песните ни. Така че много са нещата, наистина. Ти какво ще кажеш за новата година? Какво си пожелаваш в нея да се случи професионален план на вас? Основното, което си пожелаваме, да направим, да довършим албума и да направим една хубава презентация, турне, летни фестивали и въобще купон.